И коста хора, аз съм Данката и сега ще направим една реклама на Бързака БГ. Ето влизаме в обърках се, ето влизаме тук, ето Бързака БГ. Виждате, има доста клипове. Наскоро направя giveaway. Виждате, прави на страшни игри. Ето, почти успяхме 60 секунди. Ето YouTubers Live. Има на Minecraft Story Mode, ако искате да му гледате. Има какви ли още не игри. Виждате giveaway, още един. Още един за 500 абоната. Така че виждате Battlefield 4, The Forest, GTA 5, Subnautica, Overwatch. Все интересни игри и ако може посетете му канала, абонирайте се и довиждане.